3 емоции, които изпиташ в момента. Напрегната съм, притеснена ми и съм щастлива. Притеснение, щастие и това е общо взето, за друго не се сещам в момента. Как се запознахте и къде? Запознахме се в училище, обаче официално на панаира в Свиленград на първата ни среща. Запознахме се по принцип първоначално в училище, но след това предимно излезнахме за първи път преди 4-5 години. Се срещнахме в Свиленград на панаира, младежкия парк. 3 думи, с които описваш първата ви среща. Първата ни среща беше приятна, забавна и спокойна, така доста говорихме. Забавна, разговорлива, без абсолютно никакви технологии. Ако вашата връзка беше филм, как щеше да се казва и какъв жанр щеше да е? Някакъв комедия по-скоро и не знам, щеше да е забавен филм. Гръм в рая и щеше да е екшън. Кое е най-абсурдното име, с което си наричал партньора си? Пувче, не знам. Чокан. Кой е най-милият жест, който твой партньор е правил за теб? Примерно да стане сутринта и да ми направи закуска и да ми я донесе в леглото. Не мога да се сетя така бързо. Какъв беше последният подарък, който подари на половинката си? Телефон. Пръстен. Случвало ли се половинката ти да ти подари подарък или жест, който не ти харесва, но да се направиш и ти харесва? И кой беше той? Май в нашата връзка не се е случвало да ми е подарявал нещо. Подарявал ми е странни неща, но да, харесвали са ми винаги. Искайте да се разделим ли? Всъщност тениска. Тениска, която е най-отдолу гардероба. Кой е най-безполезният талант на партньора ти? Обича да спи. Може би това, че не става. Талант? Да мрънка. Много е талантливо. Имитирай партньора си. Бе, Тодоре, казах ти така. Ела тука, ела, стой, сега. Ела тука да направим това, после ще направим онова. Не бе, не тръгвай там бе, ела ти казах. Цвете, Тошко си е Тошко. Той сигурно е направил. Разкажи накратко за предложението. Предложението беше доста така притеснително за него, за мен също. Тя ми отказа. Постарах се, направих всичко. 5 коли, надписи, планина, гледка, романтика и в един момент, в който пристигнахме на мястото с нея и тя видя изписани колите, балоните, стъпи се заключи в колата, не искаш да излезе. Отказа ми, аплодисменти само за бъдещата ми кума, която поправи нещата. И сега заради нея всичкото се случва. Развалихме като цяло настроението, но после всичко се оправи и така, до днес. Какво си помисли, когато видя партньора си за първи път? Че рисува много хубаво. Също така се запознахме. Видях я как рисува. Готин е, ама нещо не е наред с главата. След първата ни среща разбрах колко земен човек е и не е като стереотипа, който сме свикнали да виждаме. Коя е най-голямата мечта на партньора ти? Най-голямата му мечта е да преуспее в живота и да всичко да го постигнем заедно. И голямо семейство. Най-голямата мечта на партньора ми е да се отвори собствено заведение, конкретно пицария с наименование La Fior. А твоята най-голяма мечта? Същата. Да се отворя пицария La Fior. Колко е 3 на 3? 9. Чакай, не мога. 27, не. 9. Не. 3 6, 18, 3 9, 27, извиняй. Дай най-добрия си брачен съвет на своя партньор. Да се обичаме, да ме прощаваш, когато съм в моите състояния, ти ги знаеш какви са. Аз съм малко по-емоционална, но обещавам да се държа добре в нашия съвместен живот и ти също. Не ме кръшкай и ме подкрепяй. Кой е най-дразнещия навик на партньора ти? Че обича да ме прави напук и да, когато нещо ма дразни, той обича да го прави. Пак мрънгането. Същото като таланта е. Колко обичаш партньора си? Много, ма не мога да го опиша. Той знае. До луната на зигзаг. Много, страшно много. На какво животинче прилича най-много партньора ти? Когато още не бяхме официално заедно, така като минаваш с колата през вкъщи и мама го определя на таралеж.
И той е един такъв сладък. Та Катеричка, с все такива хубави буски. Кой от двамата е по-голям инат и защо? Аз съм по-големия инат определено. Не, всъщност той също е голям инат, обаче в повечето случаи, за да не се скараме, той пренебрегва себе си, за да погледне през моята призма, не знам. Битката не е инатите, но по принцип съм аз. Винаги се устоявам на мнението им. Понякога е много лошо, че се налагам мнението, за което много пъти съм съжалявал, но ината е голямо нещо. И лошо, наистина. Не трябва да сме инати. Опиши ми живота ви след 5 години. След 5 години навиждам поне с 2 деца, нали? В процес да е третото, да имаме собствен бизнес, както си мечтаем, да си имаме наша къща, да живеем заедно и просто да сме много щастливи. Семейна идилия, прекрасно семейство, многодетно, надявам се. И двамата имаме мечта да напълним една къща с деца. Общо взето мисля, че е пълен хаос в къщи, ако наистина живота си трябва, нали, се случат нещата. Всеки ще иска неговото си. И няма да има никакво спокойствие. Пожелай нещо на половинката си. Пожелавам ти да си истински щастлив мъж с мен, обещавам да те направя такъв и ти обичам много. Да бъдем винаги заедно и да сме живи и здрави и много щастливи.